и тук сега сме в Урагана. Сега тук е супер силно. И... О, Боже! Оле! Ето се това. За този вятър. Но е много страшно. Арто! Бързо, Арто! Спасение! Арто, спасение! Ето сега ще кача по това. Е доста рисковано. Трябва да влезем в дъното. Така че... Ето сега. О, Боже! Аз ще много кратко клипче, защото не знаех, че е толкова. Защо? Така че... Арто, и аз телефона. Яшко. Сега тук вижте небето. Добре, мисля да ви казвам чао-чао. Така че, абонирайте се, напишете коментари и ще се видим на следващия ми клип или епизод. Така че, чао-чао!